Здравейте, аз съм Задарено 234. Днес ще ви покажа програмата емулатор. С нея може да играете игри за PlayStation 2. Така. Първо, аз ще дам линк. Теглите си го. Така, ще го отвърля, защото вече го имам. След това инсталирате го и в тая папка BIOS няма да има нищо. Затова ето тук съм дал още един линк за BIOS. Теглите си го и него и то ще ви е RAR файл, както виждате. Копирате всичко от RAR файла и го слагате в тая папка BIOS. След това натискате програмата. Тук. Това, второто. Пат 1. То е за играч първи и за играч втори. Тук правите си настройките. Да, така е. След това теглите си игра за PlayStation 2. Няма значение коя е. И избирате и натискате тук. Това. Аз играя Наруто. Е тая игра. Мислех да качвам епизоди. Тоест, да, епизоди, но много лагва, когато снимам и играя. Трябва да имате поне най-малко 2 гигабайта RAM. И това е.